Детската клиника на Пловдивската университетска болница ще получи средствата от тази годишната благотворителна кампания "Жълти стотинки. Деца помагат на деца". Националната акция се провежда за 4-та година и цели да подпомогне детските отделения на различни болници в страната. 44 училища и детски градини от Пловдив са се включили тази година в кампанията "Жълти стотинки. Деца помагат на деца". Всяка година акцията набира нови и нови последователи. В детските заведения се поставят специални кутии, в които децата даряват част от джобните си пари. Ние, родителите, трябва да помогнем на децата си да проявят милосърдие и съпричастност. Самия навик, който придобиват да отделят с мисълта за болния си връстник, за болното дете, това е нещото, което е целта на самата акция. Организаторите припомниха, че миналата година само за месец в Пловдивското училище Алеко Константинов са били събрани над 90 кг стотинки или 886 лева. Тогава с постъпленията от националната кампания са закупени монитори за отделението за недоносни деца в Добричката болница. Тази година с парите ще се купят инфузомати за клиниката по детски и генетични заболявания в УМБАЛ Свети Георги. Това са апарати за дозиране на медикаментите при венозни вливания. При всяко легло на интензивно болно дете или онкологично болен пациент би трябвало да има подобна инфузионна. А вие имате ли на всяко легло? Не. Колко имате общо? Общо имаме 4 в онкологично отделение, в интензивно отделение също 3-4. В детската клиника на университетската болница годишно се лекуват над 7000 деца.